Годината е 2024. Аз съм Станислав Тодоров Буров, накратко Анре, и ви представям моята топ идея. Радвам се, че съм тук, за да ви представя новата генерация в медията. Използвам изкуственият интелект не за да създава за мен и да правя купища пари, а аз да създавам с негова помощ медия за вас. В това кратко видео ще ви представя просто един от медийните уникални видеа, които ще продължите да виждате всеки ден от тук нататък, докато не променя света и тези видеа не станат реалност. Ето как ще изглежда моят свят съвсем скоро. Насладете се на зрителните ефекти и на звуците направени, чрез модерни похвати в многоизмерно измерение и повлияващи на вашите зрителни и слухови рецептори. В моят свят ще започнем да отглеждаме цветя, храсти и дървета на всички възможни места, за да доставим на природата това, което иска. Сградите съвсем скоро ще изглеждат по този начин. Улиците ще бъдат претъпкани от хора, движещи се с всякакъв вид средства за предвижване. Ето набързо да ви представя няколко от тях. Перпетумобилен двигател. Съвсем нова иновация, представена от мен, която е прототип, но бързам да представя видеото, за да запазя авторските права за това. Перпетумобилният двигател ще струва много по-малко от тези двигатели на корпорациите и ще доведе до сриване на много автомобилни заводи и фалит на много бензиностанции и петролни магнати. Производителите могат да завиждат за производителността, която ще има моето произведение. Колата ще се казва просто Анре. И най-важното ще бъде направено от материали, изхвърляни от потребителите и преработени до такава степен, че няма да познаете това. Ще тежи малко, за да се предотврати триенето. Новите пътища ще се задвижват от природата, защото ще спрем всички техники поради това, че платена енергия няма да ни е нужна. Ще променим светът към едно ново измерение. Електронните средства за придвижване ще бъдат отстранени, защото природата със своят вятър ще ни предостави една безплатна енергия. Достатъчен ще е лек полъх. Всички енергийни магнати ще бъдат доведени до фалит. Никой няма да има нужда от пневматичният цвекател са прамен с стравихата на растанията, така как разтвесенията се и пресвахането на аксаватър съставът стапелкаха страва серветата храсите хацветака клахалхата нормализиране на климата на Земята предстои. Тази перпетумобилна верига движение природа ще бъде безкрайна. Няма да са ни нужни слънчеви скъпи батерии, а просто всеки да има по един от перпетумобилните двигатели.